И здравейте всички, аз съм Xbroke и днес сме как виждате, в Hypixel и ще играем минигейм. За този епизод съм решил да изиграем един build battle и затова започваме. Сега чакам само да съберат хората и играта започва след няколко секунди. 3, 2, 1. Окей, Шрек. Направим Шрек. Цяло не го помня как изглеждаше, затова... Добре, чакайте сега една секунда. Мисля, че ми трябваше светло-зелено. Кафяво, светло-зелено, бяло и да, цяло е това. Значи сега правим обувките. Ще направим добре, няма с много голям крака и пък ще е с големи, да. Това ще е с бутуши. Тук мисля да сложим малко по-тъмно зелено и да го смеся с другото зелено, което да стане така като някакви кърпени гъщета, сещате се. Ето тук не става. Ето тук примерно. Окей, сега тук отгоре чакайте на помощи така високи и сложим тук така. Сега. Между другото започвам с бяло. Което мисля останалите блок е така. Това ще е добре. 3 минути. Ще сложим още един ред. Така. Ще ролбакна. Така. Искам да не е прекалено квадратно. Така. Сега. Тук, доколкото помня, имаше коланче. Шрек. Къде ще е лицето? Но там ще е лицето. Тук в средата. Тези двете, защото нямам среда. Сложим айрон блокчета. И върху него пак си фарна въна. Така. 2 минути. Окей. Не знам дали ще успеем между другото. Така, сега. Това е блуза, който ще направим сега нещо като гъщеризон. Това е последното. Така. Това ще го махнем. Това ще го махнем. Това. Окей. Малко пречи между другото. Изобщо не си спомням как изглеждаше Шрек, но мисля, че нещо такова би трябва да е. Що не? Такова. Минута няма да успеем. По-бързо. Така. Не обратно. Така, тук горе сложим това. Сложим
зелено, пълно зелено. Окей. Това тук си е филм. Сега. Тук догоре го пълно. Окей. Дано да ми стигне времето. Някой стигне. Зелената глава. Няма. Никакъв шанс. Не, нищо не става. Окей. Това ще реки ти прилича, човек. Супер пул. Между другото. Това. Това е Legendary. Добре, главата, ако бях довършил, ще да стане много яко. Наистина това тук трябва да го махна. Утре мен. Шрек. Това ще му гледам. Що дава хокей, бе? О, леле, това е много добро. Това освежава Legendary. Това е уникално, човек. Леле. Окей, Шрек, това е... Окей. Окей. Добре. О май гад. Това е брутално, човек. Гуд. Много добро. Ти си пуп. Сега. Да видим това. Ова Шрек и Шрек. Шречка ще дадем окей. Това също е яко. Това е гуд. Това много ме кефи, не знам, че този банерче тук. Много ме кефи просто. Шрек. Окей. Това е като това съмче под... Дай го знам. Между другото тук в клипа ще има лека музичка. Ти бе! Много е много. Това е много. Аз съм 6. Ами можеше по-добре, но пак е нещо. За 4 минути се опитах да направя бая грандиозна постройка. Той мисля това да е за епизодчето. Чакайте малко, тук не се кръвия. Знак човек. Не е тя. Окей. Значи това е всичко за епизода. Ако ви е харесал, може да напишете в коментарите дали искате още епизоди с мини геймове, няма да играем абсолютно всеки епизод бит бейтъл и такива глупости. Може другия път да пробваме Crazy WoW. Също... Добре, кое беше? Не знам, The TNT Games, Smash Heroes, Turbo Kart Racers. Ще направим... Да, само ми кажете в коментарите дали искате още поречки. И да, това ще е всичко за епизода. Надявам се да ви е харесал. Не победихме, но все пак е нещо, не можахме да завършим това и не ще стане яко. Затова другия път, след като си го довършим. Да, между другото не бях забелязал, че кръчето ми тук. Ето това. Е дървено. Да, вече забелязах. Окей. Не, мисля, че... Да. Това ще е всичко. Надявам се ви харесало и ще се видим следващия път. Чао.